Чакай. Още го малко, нищо не е. Така. Ето си колегите. Няма го пиди. Давай се от шумата. Гладен ли си, бе? Да. И го удавих с бензин. Тук е на долу. А тук ще пали. Сега следващия. Запад ще пали. Не го пали, бе. Така, айде. Настъпи на степенката малко и поддигни го само. Мръдни оттам, бе. Чакай да ни помогне. Чакай да фана къса. Айде сега. О, ма, искай да кажеш. Пусти го малко по-надолу. Всеки ли снимаш? Ма що ме не снимаш с моя палца? Къде се ожули, бе? Къде? Главата. Какво има? Удра се там. Удал съм се. Та тук по конята. Айде сега. Дека. Дайте, слушаме само малко да стъпим на стъпенката. Ама ти си го пък за канал чул тук на тебе. Пичо. Така. Пусти го малко. Айде осме. Кой стане? Те така, да се изпотиме, да ни е гадно. Така, не е. Беги напред. Няма, то... Я. Искаш да се озорим пак? О, ти да. Да. Айде. Не знам, но усещате ли, че тук почва да става жега надолу? Много жег. Един помниш на нас. Абе, аз къде го отгоре? Ще го пъде казваме. И оттам и нас. Оттам. Що не мога? Насам. Чекай. Тук ще дойдеш очекваме се беше. Стой са. Ето как Така ето право, бе. стисни го с пиячката. Ама го отдъжте само да ви го. Абе, мой къго, така. Пушти го. Пушти. Цецко, Ба, толкова бензин, от кой сте тук? От всички. или не? Я тук ще боли крак да снимаш. А и тук мисля, ще палите всички на стол. Бе, ти на камера ли снимаш? Разбира се. Абе, що аз да се мъчим? Айде, че ми жега. Можеш ли сам? Сега снима в момента, нали? Държи. Това на... Добре, моя как го прекара от една страна бе. И на след ли мина от една страна? От една страна е по-лесно, защото по-високо. Има я го наклоних. Ама аз съм бил от една страна. Това ти казвам, че ти от една страна беше. Наклона там. Бе, дай тази каска, сега и каската ще я биеш тук. Вие за къде бях? За поди дървото. Натам ще ти я поле. Виж. Пупай са. Слезни. Бутай го на стол. Къде си, мамо, да ме видиш, да ми се начудиш на къло? Наважи го на това. Давай. Кой са? Така. Пусти го. Пусти го. Той е така, не го бути. Няма ти ужуни този задник. Оп. Как ще да се боднеш на стъпека. Айде. Само да нема. Още не ходи, защото ще кажа нагоре. Още две-три дървета. Мамо, не съм аз. Ачи ми жега.